Здравейте, казвам се Мемхи30 и днес ще играем Minecraft Survival и това ще бъде първият епизод. Така, малко съм се поразвил, само малко. Направих къщата, която ето я, още не е довършена. Сега ще я покажа и от вънка. Казвам, че още не е довършена, тук това ще бъде нещо като ограда. Ето и къща, тя беше... Ох, ти бе, гадняк. Даде ми око. Ето... От тук започва. И до... тук. Така, това ще бъде нещо като ограда от кактуси. Тук съм почнал една мина, в която намирам само кол. Така ще влеза малко да поспа, да стане ден. И... ляги бе! Вегна. Така. И клипчетата ще бъдат по 10 минути, да знаете. Така че в 21 свършвам, за да може по-бързо да се качват. Първият епизод, че направих един клип преди това, опитах се да снимам, но бях забравил да си включа микрофона. И той беше 14 мегабайта, гигабайта, да. И ми изпише, че се качва 1000 и нещо минути. И викам, не, това е много. И не беше и с микрофона, и бях забравил да го включа. И така. Правих нов сериал, що обикалям така, не знам. Нямам толкова. Ще влезе да направя, отивам да направя мината по-голяма. Така. Ако ви харесва текстче пак, пишете като коментар и ще ви кажа кой. Така и още не съм облечен, както виждате. И искам бързо да намеря айрон, за да си направя бойня и там още други неща. Айронова кирка и нещо лети. Скайпът ще ми бъде долу в коментарите и някой, ако иска да снимаме заедно, да ми прати покана, аз ще му я приема. И кажете как да бъде, как да заглавя общо с кирката. Пишете като коментар как да се казва поредицата. Например, ако сте гледали знака и неговата е Minecraft Iron и там какво и беше. И така пишете някое име и така ще се казва и моята поредица. Това е първият епизод. Мисля, че вече казах, само не знам.
още няколко минути ще свършат този епизод. Както ви казах, много бавно се качват в YouTube. В вебокса няма да ги гледате, защото имам регистрация там, но не ми ще разправя да ги качвам. Така. И клиповете днес, ако се качи някъде до 10 часа, например, утре ще има нов клип. Само да знаете. Утре ще направи клиповете ще се качат към 10. Само да знаете. Гад дълбоката мина стана. Я, къде вас? 45. Мисля да имам още една стаичка, като ми се щупи кирката да направя. Странното е, че няма още нито един чест. Имам толкова много малко итеми. Гледайте колко са. Но и с тази стаичка, която ще направя да ми е чест рум. Да много се получи. И мисля да бъде и тук. И ще се влиза от другата. Ох, как се спомня, като той е тук. И ще се влиза от главната къща. Така. Така някак. Не съм много добър строител. Да ви кажа още от сега, но какво се прави? Ще ви покажа още една къща, ако някой иска, което съм направил аз, но е на креатив. Пак в моя си сервер. Някой ако иска да пише коментари, ще я покажа. Още 2 минутки и ще свърши този епизод. Тук няма да е висок. Всъщност може да е висок таван. Да, ще бъде високо. Ето така ще го направим. Тук има
Само да я затворим. Още една минутка и свършва. Така. Ще някой точ. Правя пода даже може него да не правя. Ако не ми остане време. Да. Само ще го изкопая. Всъщност ще го направя. Така. Сложим камък. Нищо. И така, абонирайте се, харесайте клипа и чао от мен. Аз се казвам Мемхи и чао.